От заседателната зала на болница София Мед лидерът на ГЕРБ потвърди. Сяда на скамейката и предлага Даниел Митов за капитан на отбора в новия кабинет. Нашият български избирател не постане на първо място. Естествено, те искат да съм премиер аз. В политиката сме като Роналдо или Меси. И те сега всячески се радват да ни няма, ако може. Само че с коляно куцаш. Важно, главата ти е здрава. И отново в стилистиката на спорта. Борисов отправи критики към противниковите отбори. Имаха малко морал. Малко се бяха събличали да играят физически. Слагаш председател на парламента, първата политическа сила. Сменяйки коалиционните си партньори, ГЕРБ сменя и местата им в Министерския съвет. Така, вместо Красимир Каракачанов, за вице-премиер Борисов предлага лидерът на СДС Румен Христов. Аз приемам номинацията не като толкова без експерта, като лидер на тази информация. Нови лица на чело на 4 министерства предлага още Борисов. В културата – музикантът Калин Велев. Аз се надявам, че всички си спомнят най-добрия барабанист, завършил във Великобритания, не ли така? В Холандия, добре, пак става. Вече Великобритания не е в Европейски съюз, държава в Европейски съюз. Все са ти останали някакви приятели там, нали? С приятелско намигване беше обявено и друго ново предложение – Нелюбен Дилов син, който поема Министерството на туризма. Аз се надявам, че тези сценаристи, които сега така яростно използват такива обидни епитети, трябва да ти кажат защо не те харесва. Лоши сценарии си писал. Казвам на сега двете най-силни политически фигури в момента леко куцат. И вие и Слави Трифонов. Аз кои съм с десния, той май е с левия. Ето не, бе. Така че можем да сме горе-долу да се подкрепяме. Но не сега. Сега, според Борисов, е време ГЕРБ да покаже силните си играчи на терена. По-умни, по-можещи, по-знаеш. За красиви не спорим. Калин, нали, само за плочки. Искам да те видя по плочки с барабаните, защото, нали, виждаш на правната комисия, момчето, какво е. Ние до такива тигри най-смиеме в ГЕРБ. Я малко се разболете и вие, явно това е новата вълна. А след като обяви титулярите си в отбора, Борисов направи визита сред пациентите в болницата. Хората ми викаха, не ходи да риташ топка, обаче акъл не расте. Очаква се министър-председателят в оставка да бъде изписан в сряда.